Нямаш право да ми думаш, че си миеш путката. Нямаш право да ми думаш, че си миеш путката. А ние да следим. Той ни е останал за вашите путки. Ще го докажете на кого ги продадахме. Къде е има по интернета? Добре. Това е. Искам доказателства от вас. Карахте ме в някакъв порнофилм.